Здравейте, потребители на YouTube, аз съм PowerBG и днес съм в София Крафт. Ще правя ревю. Това е спална. Тук има джампче. Як е спална като цяло. Значи сега ще ви покажа ларповете. Почвам от Warp Anvils. Така. Айпът ще бъде в описанието. Тук са анвилите. Тук енчантвате айтами. Вижте кой яко е станало и сега ще го видите отгоре. Тук е екипа. Оунера е Пичове долу на 2014. Другия оунер е Phoenix Ward BG. Хелпър е The Gems Man. Хелпър Monster Flower. Mod Corchus. Mod Night Wish GB, какво е това? Хелпър Sky Girl BG. И тук така. Значи сега Warp Crate. Сега ще ви покажа Warp Crate какво се прави. От евента печелите ключове. От тук отваряте и ви се падат айтами. Да, горе-долу по 40 ключа дават на евент. И сега ще видите. Пада се примерно Kit God. Kit God е много як. Pro 4 Unbreaking 3. И така. И като цяло са много яки айтамици. Сега ще ги оставя тук някой да се взима. Чайте само. Само чуйте да става. И сега, видяхте какво е Warp End. Сега ще ви покажа Warp End. И така ще ви покажа всичките варпове. Warp End, тук може да си купите Speed Potion, Splash Potion, обаче Strength 2 може да си вземете. И тук скачате и спрете продукти. Много голям енда. Тук има дупка, тук има нещо като кула или нещо такова. И това е. Значи сега Warp Event. Warp Event. Да, як е пак. Сега ще го покажа. Значи, гледайте кой яко нещо има тук. Тук слагат айтами, тук сте на евента. И отварят. Тук е в ето чест слагат много яки айтами. Прот пицици. И да, като цяло гледайте. Маняшки е. Сега Warp Event 2. То се пуска само на това. Warp Food, да ви покажа. Сега ще го видим. Така. От тук скачате. И си трепите животни. Да събрате храна. Сега пак е яко. Сега Warp. Попаса, тук може да правите PvP, стават много яки мелета. И да, като цяло е тук скачате и мега яки мелета стават. Сега Warp. Warp Jump. Мисля, че това беше на спална, но не съм много сигурен. Да, това е на спална, аз да го показа. Така. Warp Коледа. Да, сега ще го покажа него. Има, значи, Warp Коледа. Промоции на всички ранкове на Коледа и там плюс някакви тениски, които не знам какво става. Всички мембъри ще имат Кит Коледа. Вижте Кит Коледа, Pro 4, Efficiency 4, Unbreaking 1 Брадва, Sharp 5 меч, 3 лега, 3 Golden Apple, кирка Efficiency 4 Unbreaking 1 и лопата Efficiency 4 Unbreaking 1, като цяло яка. Warp лиценз. Сега ще го видите. Значи, Head Shop струва 100 000. Chest Shop струва 100 000, Bar струва 100 000, Хотел струва 100 000 и Jump струва 100 000. Плаща се на админ само. И сега ще покажа Warp PvP. Той е доста интересен. Сега ще го видите. Само че ще ме убият, както и да е. Тук се купуват пак полшанки. Тук има всякакви работи, обикаляш и сега ще ви покажа и тук едно мощче има. Така, тук стават също яки мелета. И като цяло е яко Warp PvP, гледайте някакво мега яко такова.
Тук има някакви мани. Както да е Warp. Рулес. Правилата сега ще видим. Така. Първо, забранено използването на хакове. Бана е 3 дена. Второ, забранено искането на итеми или ранг от админа. Мут 1 час. Не спами по 2 реда. Мут е 10 минути или 20 минути. Не спами други сървъри или говори за тях. Бан 15 дена. Грифането е строго забранено. Бан 2 дена. Така, Warp Shop остана. И това е като цяло. Ще ви покажа какво имаме. И така. Заради. Warp Shop, тук има някакви работи, руди, блокове. И така, тук надолу майче, да, полшанки има и айтем за полшанки. Не, полшанки, голден ейпълки, всякакви работи като цяло. Сега ще видим тук. Тук какво има? Продават бона. Така, като цяло на мен не трябва да има. Да.